Сливенски вести. Скандалът между община Сливен и фирмата изпълнител тече близо 2 години. Той започна след като бившия кмет Йордан Лечков прекрати договора на фирмата, която трябваше да изгради водния цикъл на Сливен. С това решение е видно, че кмет Йордан Лечков е превишил правата си на възложител и е прекратил договора по несъществуваща клауза. Освен това, си е превишил правата, като е поискал банковите гаранции за добро изпълнение да ги изземи в полза на община Сливен. Бившият кмет на Сливен Йордан Лечков коментира, че решението на арбитражния съд доказва единствено задълженията в размер на над 5 милиона и половина към фирмата изпълнител за извършени дейности, но не и законността за прекратяване на договора. Според Лечков, решението може да бъде обжалвано. От своя страна фирмата изпълнител на обекта подготвя колективен иск срещу виновниците. В него ще бъдат включени и над 180 души, които бяха освободени от работа. За новото управление на община Сливен не е изненада непрекъснато увеличаващата се задлъжнялост. Ние в бъдеще надявам се, че ще водим много дела с много фирми. Едни срещу нас, други срещу изпълнителите. Така че това не е сензация. Ние само единствената фирма, на която ние дължим. Освен тези 5 милиона, общината дължи на други фирми още 10 милиона лева, които трябва да се платят. Тези задължения са натрупани само през 2010 година и се очаква те да нараснат, след като станат ясни данните за миналата година. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.